upravnom okrugu gospodin ambasador Republike Bugarske u Beogradu, gospodin Ratko Vlajkov. Tu je i konzul kojim je novopostavljeni u Nišu, u konzulatu, gospodin Dimitrov Canev. Meni je velika čast što su oni danas posetili Pirotski okrug, s obzirom da mi imamo dugogodišnju saradnju, jer smo u punim mandatima i gospodin ambasador i ja, tako da smo sve ono što se na svakom viđenju provlači kroz našu priču, kroz saradnju, kroz predstavnike nacionalnih manjina koji su prisutni kako u Dimitrovgradu, tako u Pirotu i Babušnici, građani koji imaju poreklo iz Republike Bugarske. Naravno, oni su i ispoštovani kod nas sa svim onim zahtevima koji su neophodni za nacionalne manjine uz Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave koje o tome vodi računa, a čiji smo i mi deo, naravno. Dotakli smo se bitnih stvari koje se odnose na turizam, koji je veoma bitan faktor za građane, naročito našeg okruga, graničnog okruga sa Republikom Bugarskom i za građane njihove republike, jer imamo dobru saradnju u smislu toga da smo gastronomi i mi i oni, pa volimo i dobru hranu i dobro opuštanje. Takođe je bilo reči i o investicionim poslovima koji su vrlo bitni s obzirom da na teritoriji tri lokalne samouprave našeg okruga postoje slobodne zone koje su izuzetno interesantne za ulaganje i za privlačenje stranih investitora. Ja bih zamolila gospodina ambasadora da vam se u par rečenica i obrati. Mnogo благодаря госпожо Тончев, госпожо началник Пиротския округ. За мен е наистина огромно удоволствие да проведем тази среща. Захвалюем пуно вам, госпожо Тончев. За мен е велико задоволство овим састанком, кој сме имали. Аз напълно се солидаризирам с вас. Имаме едно отлично сътрудничество няколко години вече с вас като началник на Пиротския окръг и с всички общини, които този окръг включва. Я изражавам солидарност с вама, да ми имамо отлично сарадно с всим общинама. И официално да представя новия генерален консул на България в Нижго, син Димитър Цанев. И како и наравно да представим званично наш нов генерално конзула у Нишу, господина Цанева. От днешното ми посещение в Пирот, аз съм много впечатлен от разговора, който имахме с градоначалника Сим Васич. Привличане на инвестиции от България в различни области за използване на възможностите на свободната икономическа зона, за откриване на нови работни места в Пирот. Ми сме детално разговарали о нови можности у привлачене инвестиции, така и о това како би могли да се използват възможности свободна зона, како би се привлекли още инвестиции. Заедно с него посетихме свободната икономическа зона, където на място така съм бил няколко пъти в нея, но да можех да се запозная с моментните възможности и с тенденциите, които биха позволили по-широко присъствие на български фирми. Ево, после сме заедно с ним ишли у свободна економска зона, како би съм имал и прилико да се опознам с тренутни могучности, макар и с тенденцијама за развој сарадње и привлачање инвестиции из Бугарски. Както знаете, и Цари Брод, и Пирот, и Бела Паланка, и Ниш, целият този район е изключително атрактивен за българските туристи. Као што и сами знаете, Цари Брод, Пирот, Бела Паланка, Ниш, то су места кои су атрактивни за български туристи. Със съжаление, сегашната ситуация с коронавируса затруднява тези туристически посещения, но днес разговаряхме за това как нещата ще продължат след минаване на пандемията. Ево, нажалост, аз
sam zadovoljan tim razgovorima koje smo imali jer smo dogovorili neke konkretne stvari, a nisu to bile samo opšte. Сега след малко започва нашето посещение в Цариброд, където ще обсъждаме подобни въпроси. После няколко минути почне наша посета от Цариброд, където ще могат да разматрат някакви конкретни стари. И предстои след кратко време, след няколко, може би, дни или 10-15 дни да посетим и Бабушница. А после, може да около 10-15 дни, обичаме да посетим Бабушници. И това ми даде на мене повода и възможността с госпожа началника на Пиротския окръг да обсъдим всички тези въпроси на нашето сътрудничество. И той е мене дал и повод и могучност да се господин Тончич разматрим кое са то все могучности. И аз наистина съм много удовлетворен от този разговор. И аз съм заиста веома задоволен тим разговором. Що се отнася до Пирот, само бих споменал, че наскоро тук се организира сдружение на българите в Пирот, което се казва Йерба. Що се Пирота тиче, я бих рекал само то, да е отскоро организовано сдружение българа, което се зове Йерба. И аз получих уверението на господин градоначалника Васим Васич и на началника на Пиротския окръг за подкрепата, която тази наша организация ще има за своята дейност. И ето, аз съм добил уверения и градоначалника Васича, и уверения управнице Тончич за поддръжка, която ще имат и ова организация по своем ради. Защото освен едно сдружение, което има за цел запазване на самобитността на българите, запазване на идентичността, този център би могъл да играе и ролята на един посредник в областта на туризма, в областта на инвестициите, на бизнес контактите, т.е. би имало много по-широка роля за отношенията между България и Сърбия, конкретно за отношенията тук между Пирот и български общини и фирми. Ние ще се приближаваме към негова оценка, да сме взема задоволи от начина, на който ръководство общини и округа са да примили и от разговори, на които сме имали. И мога да дам своя гаранция, да, че да наставим добро за Радмил. И аз съм имал да близо на него, що е Белграда, така да можем оперативно да се раждаме.